Добър ден, вие от кой отбор сте? От ЦСКА. Защо? Защото съм бивш ботевец, след това септември при ЦДВ 48 година и така нататък. До сега най-добрият отбор в България ЦСКА. Благодаря ви много. И всички добри деца са от ЦСКА. Да, довиждане. Лошите са от Левски. Абсолютно. И всека благородна жена също от ЦСКА, а всека беста клюкарка зла е дъскарка. Искам да отбележа, че аз съм от Левски. Добре. Довиждане, господине. Всичко хубаво. Приятен ден. Довиждане. От кой отбор сте? Аз съм от Левски. А защо сте от Левски? Защото уважавам този отбор. А защо го уважавате? Защото го уважаваме, защото печели винаги. А какво ще кажете за ЦСКА? За ЦСКА то не мога да кажа нищо. Харесвате ли ЦСКАрите? Харесвате ли? Не ми харесва. А вие? Не, тя си не дочува мен. Добре, довиждане. Трябвате ли евтаназия? Да. Не. Да. А какво е то? Разбира се, принудителна смърт със съгласието на близките. Примерно, получил инфаркт е в състояние, в което се поддържа живота с система. Това е като кучетата. Да. Добре. А Друго. вие как прекарвате живота си толкова? Да. Кое е от живота? Хубаво ли вие Хубаво е, да се разбира се. разхождате? Живота е Божий Какъв е дар. смисълът на живота, според вас? Въпрос на преценка е индивидуално. Всеки може да подходи към живота си така, както иска. Но той трябва да остави следа след себе си. А вие каква сега си оставите? Ами аз се занимавам с дърволизма. Заслужал майстор на спорта съм. И така нататък, така нататък. А щастлив ли сте? Да. Какво ще кажете на хората, как могат да бъдат щастливи? Значи, щастието е много широко понятие. Един човек може да е щастлив и в коптор да живее. Може да е нещастен и в палата да живее. Всичко е въпрос на критерии и преценка за щастието. Благодаря ви много, довиждане. Лек Довиждане, ден. всичко Цел на живота желая. според вас? Като в природата, възпроизводство. Деца, кучета, животни, най-различни. А какво ви правят И щастливи? да правиш добро. Вие правите ли добро на хората? Не знам, до сега не ми се случва. Не съм помагал на паднало пиленце, примерно. Добре. Благодаря много, довиждане, лек ден. Моля, чао.